Здравейте! Вие сте с подкаста на 4 уши, вече в видеоформат. Това е една идея, която имах преди 4 години, когато приключих работата си в БГ Радио и реших, че въпреки всичко нещо ме чувърка да се занимавам отново с журналистика. Тогава подкаста беше в аудиоформат, а сега го възраждам в нова форма, видеоформат и нова концепция. Ще ви представям български музиканти, които са се реализирали в чужбина. От една страна искам да покажа тяхните интересни житейски и творчески пътища, а от друга да дам надежда на тези талантливи български музиканти, които по една или друга причина не достигат до радиоефира. Не случайно избрах моята първа гостенка да бъде Преслава Кръстева, известна като Лава и LVA. Тя е изключително интересен артист, който ме впечатли с индивидуалния си почерк, с много интересните проекти, които прави и интересните каузи, които защитава като публична личност. Много се радвам, Преслава, че точно ти ще си първата ми гостенка. Добре дошла! Артист с много интересен и индивидуален почерк. Разкажи ми как започна творческият ти път. Лара, първо благодаря за сбъднатата мечта. Винаги съм искала да направя първия си подкаст с Golden Retriever. Така че това е Рой. В центъра на събитията. Аз съм Лава с мой електронен проект LVA и всъщност музиката при мен се случи много естествено от моето семейство. Вкъщи имаше едно пиано, на което се раждат най-големите ми хитове и още от малка първото ми ставане сутрин протичаше с писане на някаква мелодия. Депресантска през повечето време. По-късно пътя ми продължи с конкурси за пеене. Също така участвах в вокалната група Нова музика и това ми даде доста голяма увереност на сцената с още други момичета. След това всъщност започнах да пиша музика, защото чувах някакви мелодии в главата ми, но аз наистина не ползвам никаква нотация. Има различни пътища как да стигнеш от точка А до точка Б и моя е чисто интуитивен. В тази връзка, кои са хората, които са изиграли важна роля в твоето професионално развитие? Моето семейство. Майка ми и моята сестра, която също е невероятна певица и пише супер яки песни. Това са хората, които, освен че ми ръкопляскат цял живот, наистина ме държат честна, будна и отговорна към таланта ми. Други хора, които искам да благодаря, това е Иван Шопов, който е небезизвестен в електронната сцена, с който направихме последното ми парче Reboot. И да, Иван е от хората, които така не учат да виждам красотата в света, вместо да поствам атомни бомби в интернет, за това, което може да се случи. Но наистина ние живеем в едни доста тъмни времена и ролята ни като артисти е освен да показваме какъв е света в момента и да адресираме проблемите на нашето време, да покажем и как това място може да стане по-добро място и по-красиво място и как ние сме едни доста емпатични същества и трябва да бъдем заедно. Други хора, на които искам да благодаря, това са Радослав Бурлака, който също е доста известен български диджей. Той се е появявал в доста трудни моменти при мен и ми е помагал абсолютно безвъзмездно. Дани Орневста, който е режисьор и видеографър, завършил режисура в Италия, с който правиме супер откачени клипове. Когато се съберем заедно, става опасно. И още няколко човека, които не са от България. Това са един британски фотограф, Пиърс Мурей Хил,
И ще спомена Джером Паркър Уелс, който е американски басист и ми е ментор от доста години. И в момента си базирана в Великобритания. Кажи ми, как се стигна до там, че да решиш да опиташ късмета си точно там? Не знам дали точно е късмет, защото аз, както казах в едно друго интервю наскоро, смятам, че платих доста голяма карма в стария Лондон. Като цяло заминах в Великобритания преди 10 години. След завършване на първата ми магистратура, която е фармацевтика. Нищо общо с музиката. Има общо с електронната музика. Всички го знаем това. При мен... един по-различен аспект. В един по-различен аспект. Да, за мен просто аз бях наистина страшна зубър в училище. Се отказах, завърших медицински университет, защото в нашето семейство, мамо, никога не се отказваме. Завърших и всъщност отидох в Великобритания, след като участвах в X Factor. Thank you for giving me time to breathe. Like a rock, you waited so patiently while I got it together. While I figure it out. I only look, but I never touch. Там ми разбиха сърцето. Сега, кой е X-Factor? Нашия или в чужбина? Българския X-Factor. Защо ти разбиха сърцето? Я разкажи. По принцип, обичам да казвам, че състезанията не са за артисти, а са за коне. Това е много така добра реплика, когато отпаднеш. Цялото място с Великобритания ми се струваше много удачно от гледна точка на музикална култура. И аз не съм човек, който някога се е идентифицирал с Балканите, с балканската култура и с музиката. Много хора се кефят. Мене това ме депресира, ме чалгата, честно, просто ме натъжава наистина. Много добре те разбирам. Тук имаме абсолютно единомислие. А не смяташ ли, че точно този тип формати всъщност убиват индивидуалността в артистите? Че ги правят едни имитатори? Аз така и не можах да разбера. А може би и това са усетили в мен хората, от които е зависело дали аз ще продължа напред, защото може би така излъчваме на непреклонност. Смятам, че съм доста голям идеалист. Най-важното нещо е, когато решиш да отидеш в чужбина, че да знаеш, че там не ти постигат един червен килим, по който да вървиш. Само че аз все пак реших да рискувам и това беше доста дързък ход от моя страна. И през 2016 година, след пиано-барове, кораби, халтури. Тежката орис на музиканта. Отидох там и завърших композиране на електронна музика. Имах нужда да имам абсолютен контрол над звука, като female artist. Просто и навсякъде конкуренцията е голяма, но разбира се в мегаполис като Лондон нещата са много сериозни. Всички са много добри, всички са много талантливи и смятам, че побеждават тези хора, които имат много голяма енергия, силна енергия и хората с наистина здрава нервна система. Защото в индустрията, според мен, повечето артисти не отпадат, защото не са достатъчно добри, а защото просто нервната им система не може да издържи на напрежението. Защото ние сме хора, които имаме нужда да ни ръкопляскат. Постоянно да ни казват колко сме велики. Това може би е някаква детска травма. Не знам какво е, но знам, че ние движим света напред. И смятам, че хората, които изпадат в крайности, по някакъв начин повлияват на това да се задвижват нещата в някаква нова интересна посока. Затова изкуството е опасно. И затова е много интересно как всъщност, развивайки изкуствата, дори да не станеш музикант, ти развиваш такива качества в себе си, тъй като поемаш риск постоянно. Това е невероятен риск. Да показваш себе си, да разголваш себе си, без да знаеш какъв ще бъде резултата. Това е невероятен натиск върху всички нас, които сме избрали тази професия артист, защото това е различно от да си музикант. Тук риска е много голям и всъщност ние всички сме едни наистина непораснали деца, които искаме да ни ръкопляскат, както гледах и Сил Дюран наскоро в едно интервю. Между другото, много обичам да гледам фолк певици по интервю. Аз ще да кажа, това е интересно. От една страна ги заклеймихме. Те жени много знаят. Искам да ти кажа, те жени много са минали.
Та всъщност ние имаме постоянна нужда от валидация. Това е факт, но... Но мисля, че и мъжете имат Тая тема не ме почвайте. Но всъщност... Много ми харесва, че твоето изкуство има послания и така мисля, че тук е момента да кажа, че аз присъствах на концерт на Orbital, където ти имаше участие, много ме впечатли там и ми направи впечатление един надпис, който се появи. Мисля, че знам кой е. Porn kills love. Порното убива любовта. Абсолютно. Това даже беше едно от нещата, които ме накара да се запозная с теб, да разбера. Защо мислиш така, както мисля и аз и много мои приятелки изобщо, нали? Това е една интересна тема, която ми се иска да разнищим точно сега. Много се радвам, че ми го казваш това, защото по принцип само мъже ме поздравяват. Наистина? Аз мислих, че това е толкова женско и че, нали, мъжете са точно в другата крайност. В началото ми беше доста така, притеснявах се, нали, да изляза по този начин, особено с такъв голям надпис. Представям си, така, смело е, но определено не е търсен ефект, не е нещо, което дойде от много истинско място, след като опознах и западната култура, след като се нагледах на много неща в Лондон, които идват и при нас. Както знаеш, OnlyFans и така нататък са едни от най-успешните бизнеси в момента. Особено в изкуството е много интересно къде е границата между изкуството и порнографията. И смятам, че се спекулира страшно много с това и просто някакси жените са намерили един такъв тих начин на мека власт върху мъжете, който всъщност интересна спекулация се получава. Кой е изигран в крайна сметка? Въпросът е обаче, че все пак има, нали, някакво достоинство в целия феминизъм, според мен трябва да има в основата на това е някакво достоинство, някакъв интегритет. Аз така мисля, че беше. И виждам, че много от нас се възползват от абсолютно някакви основни инстинкти, които съществуват. И порнификацията на културата е една от основните теми, които аз си позволявам, защото като си артист доста неща така имаш възможност да минеш по-тънко с такива остри изказвания. Позволявам си да говоря за това и цяла година общо взето всичките ми участия протекоха с този надпис. Така че съм щастлива, че има други жени, които започват да осъзнават всъщност приоритетите в самооценката и себеотношението. И песента ми Instagram илюзия, например, е едно такова нещо. За изборите, които правим, защото нали, едно е да избереш в еволюционна биология, дори говорейки за това, за хормоните, за решенията. По някой път, ако наистина запазиш сексуалната си енергия и решиш наистина да я превърнеш в чиста енергия, да я споделиш интимността с друг човек, това е съвсем други нива на допамин се постигат. И просто е, според мен... Друго си да ти го обясни фармацевт. Според мен еволюцията не е само технологическа. Всичко, което е в интернет, всичко, което ние не можем да докоснем, защото това е един свят, който започва да става много реален. Да. И също така и капитализма не е само финансов. Има го много човешкия фактор и това какво качество на живот ние имаме. Дали сме заедно, дали наистина сме щастливи. В тази връзка каква е следващата ти цел или мечта? Следващата ми мечта, или смятам, че това ми е задачата в живота, е да помагам на хората и смятам, че живеем в такова време, в което имаме нужда музиката не само да бъде его и блясък, а също така да се върне към някои от изначалните си функции, това е да лекува. И съм много заинтересована в посока музикотерапия, защото, знаеш, аз с този трансдисциплинарен профил много естествено ми се получават нещата, които са с наука и изкуство. И искам много да помогна на младите хора, на децата в училищата, които трудно им е да се средоточат или образователната система не работи и за това, което всъщност ги очаква в бъдеще с изкуствения интелект. И смятам, че трябва да интегрираме в образователната система някакви нови подходи към тези деца и креативните изкуства като цяло и музикотерапията влияят много добре на тинейджерите. Това го казвам от опит, защото ние в прогресивното училище в София правихме binaural beats,
които представляват такива вълни. Продуцираме музика, която повлиява по някакъв начин на нервната система. И децата това е научно доказано, нали? Да, сега говорим вече и за наука. Да, това е наистина нещо, което се ползва още от Втората световна война. Но децата са наистина много заинтересовани в тази посока. И аз имам един проект, който съм включила и български чанове в тях, за да може света да чуе звука на България. Супер. В който има продуцирана музика, вокали на живо, такива singing bowl, пеещи купи, и всичко това нещо се калибрира по определена тонална система, така че да ни центрира. Не говорим да ни излекува от всичките ни проблеми, а става въпрос за едно чувство на притихване и на принадлежност. Изключително много ти благодаря за хубавия разговор. Искам само като финал едно кратко послание от теб към младите хора, които в момента стоят пред избора дали да си опитат късмета в чужбина. Какво би ги посъветвала като лично от тебе казано нещо? Музикалната сцена е много, може да бъде най-хубавото и най-лошото място. Като цяло, както казва майка ми, музиката е малко дяволска работа. Така че в чужбина бих казала, бих посъветвала хората, които отиват там, искат да сбъднат мечтата си, да веят високо българския флаг, защото той е много по-готин, отколкото изглежда, и понякога наистина ни се струва, че успеха е някъде по-далече, някъде другаде. Но аз смятам, че ние сме една от най-интересните държави. Имаме много така мистерия тук по нашия край, който все още смятам, че даже тепърва смятам, че ние ще бъдем доста интересни, особено за Западна Европа. Бих ги посъветвала да бъдат много смели, да си намерят тяхната среда в чужбина, да продължават. За мен успеха би бил да поддържам двете идентичности на България и на Великобритания в случая, и да мога така да бъда заедно с всички, защото аз съм много беше интересно, когато отидох в Великобритания, реално, че много се интересувах изведнъж от това, което е било преди в България. Особено от Людмила Живкова, например, и нейния принос в българската култура. Много ти благодаря, желая ти искрен успех и така много се радвам, че точно ти беше моята първа гостенка, защото ми се иска и подкаста да бъде като теб. Ярък, със собствен почерк и различен от всичко останало. Благодаря, Лара.